Слушай сега. С Дениза не деля нищо. Просто тя почна да се прави на отворена и почна да говори някакви лъжи, които не са вярни и започна да прави интриги, смисъл прави скандали, което хич не е хубаво, защото повече от нещата, които тя каза, са лъжи и според мен това няма смисъл да го прави. Пък мен ме обижда, че съм курва, ама аз не съм тръгнала с полички, които ми се виждат задника. Или да не каза, няма значение. Пък честно казано, аз си обувам дълги панталони. Дълъг прилетно панталон. Мисъл, не панталон, а дънки, накъсани. Кецове, някаква тениска или някакъв потник. А тя ходи с полички, които сега в момента съм с такова, кажи го де, с къси панталонки, ама това не означава, че съм курва. Честно казано, аз с нея не деля нищо. И не искам да деля с нея нещо, защото се получава лошо. Така че не мисля да говоря повече нещо, защото тя просто толкова много ме нерви, че малата си трака. И сега ще ходя до тях с ни приятелки, тъй като да ни започне много отворено да се прави. И ще ходим до тях, т.е. аз, Катя и една Поли, да. Ще ходиме и ще изтрошиме, да не казвам кое. Та целка си за тебе обаче. Не. Добре, скоро ще ме хванали гнята, тъй като след малко тръгвам към стадиона. След 30 минути. Добре, да не е 30, е 23. След 2-3 минути отивам към стадиона, а мене на стадиона почти през цялото време ме хваща лигня. И се хила и правен и нали... Да, не се държа много свестно като нормалните. Аз и се лигавя и това просто много коража. Добре. Не се смея на тебе или на някой друг. Добре, на някой друг се смея тук. Това. Кажи как беше името. Катя. Пише някакви глупости и ми е смешна. Съвсем мъничко. Толкова малко. Днеска или утре ще си правя кичури. Червени. Така. Червенички. Такова червено. Чакай, що па на средния пръст. Не такова червено. Тъмно, смисъл да е тъмно, по-тъмно да е. Като оттенък да седи, а не като с едно кичури, такива някакви тъмнички, така отгоре от тук ти почва така. Тебе ще видите. Мисъл, ще видиш. И ти, и тя, и той, и ние, и вие, и те, без всички ще видите. Така ще направя. И така, аз отбегнах темата, но както и да е, аз пак говорих да е. Но пак ще ти кажа, аз с нея не деля нищо. Аре, бай!